Футболистите на Тунджа Ямбол победиха с 3-1 Черноморец Равда в среща от 9-тият кръг на първенството в В югоизточна футболна група. Домакините започнаха колебливо първото полувреме, като в началните минути грешки в защита създадоха и напрежение пред ямболската врата, като Теодор Пенчев на два пъти показа завидните си вратарски умения. След неубедителното начало домакините достигнаха до първият гол в 28-та минута след пряк свободен удар. От близо 30 метра Трайо Грозев промуши топката през куп от защитници и нападатели и я вкара в долния десен ъгъл на вратата на Черноморец Равда. През второто полувреме в горния десен ъгъл на черноморци се разписа и Станимир Баев. Елховлията засече центриране отдясно и след неуспелият в плонжа си Румен Босилков вкара ефектно за 2-0. Минути след това Станимир Баев получи и червен картон, след като спря топката с ръка на гол линията и спаси вратата на Тунджа Ямбол от директно попадение. Дуспата за 2-1 в полза на Ямбол реализира капитанът на Черноморец Любомир Няголов, а след гола гостите с човек повече станаха и по-агресивни на терена. Точка в спора и крайният изход на матча сложи Румен Босилков. Третият гол шедьовър в матча сътвори тандема Красимир Димитров – Румен Босилков. Голът с глава на Босилков отново завърши с предно салто и заслужена радост за домакините. Честито победа. Играхме срещу лидерът в първенството. Победата с 3-1 удовлетворява ли ви? Имахме нужда от тази победа, след като взехме 3 загуби на банка и беше необходима просто, както се казва на футболен жаргон, ножът беше опрял до кокала. Нужда не беше от такава гледна точка, че момчета имаха нужда малко от самочувствие. Играхме срещу един доста добър отбор, на този тежък терен. Футбол не можеше да се играе, но така от старанието и от мотивацията съм доволен и от резултата.